Бебешките спални чувалчета са създадени с смисъл за комфорта и безопасността на вашето дете. Те осигуряват топлина и уют през цялата нощ, като предотвратяват риска от отбиване и изтиване. Проектирани са така, че да осигурят безопасен сън без риск от задушаване. Предлагат постоянна температура през цялата нощ, което помага на бебето да спи спокойно. Лесни са за обличане и събличане и са идеални за нощни смени на пелените. Предлагат се в различни размери и дизайни, подходящи за всяка възраст и предпочитания. В СторбГ ще откриете летни спални чувалчета, които са леки и дишащи идеални за топлите месеци. Зимни спални чувалчета, които са по-дебели и топли и са подходящи за студените есенни и зимни нощи. И универсални спални чувалчета с топлинна устойчивост, подходящи за целогодишна употреба. Според кройката, бебешките спални чувалчета се делят на чувалчета тип турба, такива са чувалчетата без ръкави, чувалчетата с ръкави и чувалчетата с отстраняващи се ръкави тип турба. Друг тип чувалчета, които можете да откриете в Сторбеге са чувалчета с крачоли. Такива са чувалчетата с крачоли и без ръкави, чувалчетата с крачоли и ръкави и чувалчетата с крачоли и отстраняващи се ръкави. При избора на спално чувалче е добре да вземете предвид мярката за топлинна устойчивост на текстила ток, която показва дебелината и неговата плътност. Колкото по-висока е плътността на чувалчето, толкова по-висока е и стоиността на ток. Изборът на подходящ ток зависи от температурата в стаята и сезона. При температура над 24 градуса изберете спален чувал с ток между 0,5 и, и 1. Подходящ за летните горещини и силно отоплена стая. При температура между 20 и 24 градуса изберете среден спален чувал с ток между 1 и 2,5. Подходящ за преходните сезони, както и за лятото. При температура под 20 градуса препоръчително е да използвате топъл спален чувал с ток между 2,5 и 3,5. Подходящ за зимния период. Независимо препоръките, всяко бебе има свои индивидуални нужди. И с времето родителите ще открият кое е най-подходящо и комфортно за тяхното дете. В StoreBG ще откриете разнообразие от бебешки спални чувалчета, които ще осигурят безопасен и комфортен сън за детето. С различен дизайн и ток те са идеални за всяка нужда и сезон. Изберете най-доброто за вашето бебе и се насладете на спокойни нощи и щастливи сутрини.